Честит 3 март! Всички ние днес, независимо от вероисповедание, от етническа принадлежност, заставаме със самочувствие пред националния флаг, защото сме част от нация, съхранила себе си на кръстопътя на времето. Нация, силна и витална, погълнала нрави и култури, за да създаде една неповторима българска и несравнима българска идентичност. Затова днес, тук, заедно с вас, аз съм горд пред националния флаг да заявя: аз съм българин! Честит национален празник!